Аз за това подивявам най-много. Да, топ е включен. Аааа, смени ми играча! И удрам по учина. И удрам. Той ми прави туториал по рейдж. Туториал, сега как да режеш правилно. От тренировката за Food Champions. Айде, ца, загравка да видим. Виждате един матч срещу Ицака, загуба. Още... О, виж. Most disciplined, аз съм най-дисциплинираният. Ти си дисциплиниран, да. Аз съм с блокирани удари. Пиши. Да. Смятай каква награда са ми дали за блокирани удари. Е! Ето го, Рашфорд, твой любимец. Какво като знаеш къде ще подам? Какво като знаеш? Не мога да ме спреш. Ми не мога, ми. Те пасвайте са ти един път, човек. Оп! Това трябваше да е спиране, обаче без диска го натисне. Тони! Сега ще ви покажа, що все още съм с Тони. Искам фал. Няма фал. Няма. Е! Лошо! Господин съдя! А! Добре сега, защо ми сменя така играч? Бруно! Абе, гледах на Бруно ингейм статусовете там в TikTok някакъв. Да. Не мога ти го обясна. Де ти казах, че най-много бил. Ага, и аз това не го знаех въобще, човек. Като Бербатов. Ай. А! Виж как тича с гръб. Ти видя ли как падна, бе? Много странна анимация. Къде ще подаваш? Къде? Къде? Не! Как ги затваря всичките? И сега докато си смена играча... А, къв удар, с гръб. Маднах и вратаря. Ай, ей, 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 ей! Ей, Сиско, браво. А! Ей! Един беше казал да си сложа... с хикса да ми е такала, за да може като се случи така да... да е ритъм с пас. Ага. Ама аз никога няма да свикне, нищо с хикса еми да правя така. Верно, да. Какво ми вкарваш гол, бе? Здрасти, Влади. Нов сапорт. Е, добре, нали не влиза ли? Защото е Марсиал, добре. Марсиал Финес. Значи Марсиал може да бия с него. Да. Ай, спри да тичаш, бе. Защо не спира да тича? Ей, виж го сок. Той е добре. Гледай какъв паз, бе. Обърка. Добре. Е, браво, бе. Сега ще карам това гола. Мале, така ако върви Food Champion, ще е много яко човек. Ми приключва когато искам. Браво, бе, засада! Еее, стига, бе! Добре, бе, защо ще е засада? Добре. Аз още не съм почнал да играя моята игра. Айде. Хе-хе, какво правиш, бе, тики така? Не знам. Уей! Чакай бе, къде си я пуснал, бе? Къде тръгна да тича то? Сега натисна ли нещо за прест? Да. Кво, ти им прес? Да, да видя дали ще се справиш. Ма се справи. Справих ли? Да. Не съм. Прави аз съм изправяч. Браво, това е засада обаче. Засада пак! Това беше пас, видя ли? Е, той да. Той само си подаде. О! Не съм цъкал такъл, не съм цъкал такъл. Това беше 100% фал, ма не съм цъкал такъл, честно. Точно за това не даде играта фал. Да, да. Стига, бе, значи, с кой това пак ли съм? Не, това е с Рашфорд. Да. Значи още влизат.
Явно да. Значи аз ще продължа да си бя, аз не съм бил от тогава. И сега ще виж. Не, най-жалко те не влизат, като си по-близо до вратаря, тогава не влизат. Мисля. Его, сега искам Погба от 15 минути. И сега исках Бруно да дойде и я вземе. Ама той не се избира. Аре не! Не е в първата атака! Сори. Ама не, защото аз точно е тук, сега се мъчих да свична и два пъти не мога. И винаги ми вкарват, когато аз казвам, това винаги го казвам на стрима. Ето, не мога да си свична играч, 100% е гол. Да, и да, винаги да. Е гол, не мога да си свична. Не, то е така, като се забавиш повече време с свича и аз, да, аз съм така. Мас на дилемия е този проблем. Това е гол. Браво е. Аз мръднах вратаря, ама колко съм мръдна, не знам. Ей! И виждам те, че отиваш и не подавах от другата страна. Това сега ще беше влезнал. Ми аз такия съм вкарвал. И пак, виждам те, че отиваш и викам, не, тя пак ще мине. Не мога го нацели, да. Викаш, ще мине и го цъкаш по-бързо да направиш пас просто. Да. Ръмжиш ли така, като... Ей! Тук щеш да я опусне преди пача. Нали? Е! Виж, не можа да се смена и минаха между 15. И пак не можа да се смена. Пак когато не може да се смена и тогава ми вкарваш. Да. Аз за това подивявам най-много. Давай топа и включвам. Смени ми играча! И удрям по устина. И удрям. Той ми прави туториал по рейдж. Туториал, сега как да рейджаш правилно. А, чакай, че си бърших пръста. Чакам. Ицак, сори, че ще го кажа, не... Алисън във FIFA бил слаб. Сори, че ми го каза. Той ми е безплатен. Какво да го направя да го... Паса. А! Мисля, че мръднеш вратаря, бе. Еми, няма да го мръдна. И ще ти покажа Бруно как центрира. Как? Ей, аре да мине, де! Ай. Добре бе, видя го! Това беше извеждащ пас, защо не я направи извеждащ? Насада? Няма, ти си! Ето го гола! И пак Марсиал! Исках да направя калма. Ето го, 2 на 2. Това ако беше влезнало направо. Ей, щеш ли подивеш, ако беше минало? Да, аз вече бях на ръба. Беше на ръба да изпълниш туториала за рейджа. Може? Това беше Боро. А. Защото исках Боро, обаче той си я копна нагоре. Е, виж колко си добре сега. Сега 15 пъти исках Погба да се смена. Мисля, че ама е 15 криво... пъти. Защо не можах? И се зад него, примерно, ми сменя. Толкова ли криво го цъкам това? Сигурно. Нещо не си свичам как трябва. Не си насочил, може би, да знам. Е, просто накриво ги свичам за това. Човек, финесите с Марсиал наистина са... Не знам. Представям се с Сонкви с финесите, човек. Нарочно я подадох, защото мислих, че си мислиш, че аз няма да я подам, защото... Такъв 10 хода направи. Да. Добре. офсайд трап, мина. Про? Аз съм едно про. И ти си бая про, да? Бая про. Добре го направи. Тук даже ме излъга човек.
Скъпия пас. Тук си ме излага. Аз редовно така и последния пас не мога да го направя точен. То матч беше добре, имаше и 100% ви положение, 2 мисля. И 200% ви. Е, добре бе, натам отидох. Ей. Ей, добре. Сега знаех какво искаш, тръгнах да го прекратявам и пак не можах. Да го прекратявам. Ще прекратя твоя пас. Що всеки път сменеш човека, просто не си ги нагласиш преди матча. Да, верно, не знам. Еее! Как ще наскочиш всички? Не знам, аз това не очаквах. Наистина не очаквах да наскочи сега. От много лоша позиция. Да. Това е защото казваш, че само с Ван Дайк влизат тия корнери. Е, аз казах с добрите. Чат, видяхте ли? Тони! Перфектен. Виж къде са ми, къде са ми играчите сега? Къде са ми играчите? Къде изчезнаха? Еми ти моля да ми обясниш. Много атакуващи тактики, не знам. Бе какви атакуващи? Никакви атакуващи тактики. Въртя се ми я подаде. Да. Ай! Въртаря само гледа човек, много странни анимации. Keeper's best friend. Дейвис е много добре на бек. Абе, може сега, да е? Майко, гледах на радара Марсиал от знаеш къде беше? На засада 40 метра. Ей, ритаме, бе. Ми нека ти. Топ фейрплей. Ето сега долу пак има много пространство. И stay back while attacking, това заради формацията ли? Възможно. Ей, остана. Дай да е смена. Как цъка пауза? Чакай сега. Искал формацията сега? 4-3-2-1. Какво да им слагам сега на крилата? Get him на behind. Крилата нищо, не, само на нападателя stay forward, get him behind, на камък stay forward, на бековете да стоят отзад. И това е. И на CDM-ите, man mark и левак. Ай, man mark. Ми, аз това промен. Cover wing е или cover center? Център. Не, увъх се. И аз. Не можа да селектирам пак. Сега ще кажеш дали стоя по-добре. Изваран ли си, бе? Да. Що? Ми с кой да съм? И защото има по-чип опции и такива. Аз съм с Лакруан. Кой? Е, Лакруан. Да, Лакруан. Искам да вижте ли. Па искам Варан, защото от Man Night. Ама така им чувств, че не мога да създавам положения, не ми излизат в нападение играчите. Им чувств, че е прекалено защитно това. Тая формация не мога с нея, ти от ли си? А, много по-зле се чувствам с нея. Да са ми свободни крилата, не ме интересуват. Аз не мога да подам два паса, гледай. Еми защитна е, брат, тя е защитна доста, смисъл. Ай, не доста, ама по-трудна е в атака, определено. Ето ти го шанса, бе. Не мога го изпуснеш. Не мога го изпуснеш. Казах ти, че не мога го изпуснеш. Защо не мога калма да направя? Нали? Те мога се махнали, не са. Ааа, да. Те се махнали за... За такива като теб се махнали. Да, защото пише only offline. Горе, оле, оле. Пак мислих, че мога да мине. Ей! Добре, разигра тук. Не даде очевидния пас. Виж, не. Виж колко голяма дупка имам, аз не мога нищо да направя с тази формация. А! Абсурд, брат! Смятай. Браво, бе!
Браво, бе! Ей, това ако не беше блокирано. Е, сега няма на кой. На формация ми е по-удобна. Той е архитекта, архитекта на играта, фараона с апарата. И ще стигне, той мечтата, чакарини и тайфата. Всички пеят за възход.